Ko pasari me llegó. Sugar topche me niglio. До пета. Видяхте ли къде е топчето, бе? Тука има, тука няма, де е топчето? Ти видя ли, господине, де е топчето? Тука има, тука няма, де е топчето? Ти видя ли, господине, де е топчето? Пари дамам, злато дамам, сребро дамам, топче да видям. Пари дамам, злато дамам, товари дамам, топче да видям. Залагай! Пирамиди, фараони и палаци за милиони. Пирамиди, фараони и палаци за милиони. Заложи! За милиони! Изгорях! Изгоряваме! Тръгнала е розовата пантера да си търси нова нова вера. Магазина няма прах за пране, прах за пране, салам за мезе. И сабате да видиш кой кой реши. Защото те червени домати, кой мама разплати, те червени домати, кой мама разплати, койта мама измами, койта мама излага, койта мама излага, кой ти го мама на. Дума да не става, всичко скрито да остава. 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 Сега, да бе го мене вантаж, тука има, тука лево. Сега правим цап, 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 цап. Ай, сега да им кой кой. Ти къде кажа, чакай, бе го мене вантаж. Ти къде, чакай, Лянчо, физиолом, искам да направиш хубаво, дай.
Нещо за сне тук до това. Ай, ти не сам да погледнеш. Айде, сега, сними го как се мести да гледа и той. Издодаме за. Не, тук ли път свършиме, брат, Браво! Браво!